състои от следното. Министерство на финансите може да издава разрешение на тези лица, примерно за една година, като се задължават те да плащат ежемесечно определената им такса от Министерство на финансите. По този начин, таксата, естествено, държавата ще я прибира, тези лица могат да реализират сделките без опасност за граждани, че ще бъдат измамени, тъй като те ще са съответно разрешени за извършване на тия. Да, да, лизна, пожени. Малко, малко да, айде малко. Дай ма никой да. Благодарите ви, Рафа, цял свят ги има. Това е много по-елегантно, тъй на тъмите на вашия. Да,